Got a shit's about to kick off, this party looks whack. Let's take it back to straight hip-hop and start it from scratch. I'm about to bloody this track up, everybody get back. That's why my pin needs a pad, cause my rhyme's on the red tag. Just like I did with it. Ме си карат трикър и си купих новиците. Bicycle стандарт е, само че синьо. И така, сега ще го отворя. Разпаковал съм целофана. Една секунда, само да махна което мога. И добре, ето го. Значи, тесте, като тесте, да знам. Откъде е произведен? В USA, хе-хе. Така. Да видим какво ми дават. 2 жокера, то е ясно. 2 някакви глупости. И... хубаво е цветето. Хлъзгави се. Не знам, мен ми харесва. Общо зато да махнем тези двете неща. Това е общо взето. Да, не знам, ако искате може да си го закупите, ще ви оставя линк откъде. Доставката е с Speedy. Общо струва 11,68 мисля, че беше. 6,50 цветето и доставката 5,66, не съм сигурен точно колко беше. И това е. Благодаря. Довиждане.